Здравейте! Днес ще лова щуки, ще пробвам евентуално и костури, ако няма щуки, на напълно непознати за мен места. Има разнообразен релеф, разнообразни дълбочини. Както видяхте, изминах доста път. Тук пътя е частен, но писах мейл на хората, които поддържат този път, за кодът на катинара и съответно те ми го дадоха. Това, ако не се беше случило, нямаше да имам шанс да идвам до тук с проходилката, защото трябва да минавам един участък от около 2 км пеша. Днеска времето се промени доста, през деня беше тихо и слънчево, но през последните часове задуха един вятър. А вие не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете камбанката до subscribe бутона, така ще получавате известия, когато качвам нови видеа. Приготвям си проходилката, влизам на вода и риболовът започва. Ето, че и първата штука удари на Black Minnow номер 2, но за жало се откачи. Хубава риба беше, но има го и това. Не всеки път всяка хубава риба излиза отвън. Хубава штука. Ето че, когато големите силикони не работят, ултралайта кара щуките да полудяват. И сега започва битката. Най-приятната част да се ловят щуки с ултралайта. Хубава штука. Йее, браво бе! Страхотна, страхотна емоция. Страхотна емоция. Много силни риби. Опа! Ето го и щуклето. Първото щукле за днескашният излет. О, то си е бая щукле, да ви кажа. Бая щукле си е. Сега обаче, този път съм се подготвил с щипка, не като предният риболов. И се надявам, че няма да имам проблеми с откачането на рибите, както предният път. Вижте, Black Minnow-чето къде се е побрало точно в галтача. Тук си имам една щипчица. Чакай, чакай, чакай. Дей буйствай, сега ще върна. Ето е щипчицата. Силикончето се излиза без проблем. Цък. Сега ще пусна и рибката. Ще направя една снимчица. Тук не знам, що така се е случило с хирлото и, но пострадала е явно при предишен улов. Ръст. Опа! Красота!
Айди, рибки. Бягай да растеш. Замина. Още един хубав костур. Много хубави костури взеха да излизат. Реших да пусна камерата. Опа! Ето го и костурчето. Страхотен риболов се получава. Костурче на Candy Green. Ето, какъв красавец. Айде сега ще го пуснем. Страхотна хапка за някой голяма штука. Оказа се, че много близко до мястото, на което пуснах проходилката, то е ето там. Това заливче тук държи риби. Дълбочината не е голяма. Върва между 2 метра и половина. Ето може да видите на сонара, 2 метра и половина показва. Но водата вече се е постоплила. Тези дни тук в Норвегия бяха топли. Водата е достигнала 14 градуса и това е раздвижило рибите. Искам се да отида да проверя и други места. Тук зад мен има много интересни участъци, острови, заливи. В момента се намирам на дълбочина 4 метра и откакто дойдох тук в малко по-дълбокия участък, не се виждат никакви риби под дъното. Поне под мен, около мен може да има. С проходилката не мога да се движа много бързо и изминах така един участък от около 700-800 метра. Като се придвижвах, като дълбочините под мен бяха между 5, 8 и 10 метра и почти никъде не забелязах риба, нито дъното, нито във водния слой между повърхността и дъното. Тук зад мен е плитък участък, идвали сме с лодка миналата година, но риби не сме хващали, но си мисля, че трябва да има риби, защото мястото е много диво, от брега няма как да се безпокоят рибите, единствено и само който дойде с лодка. Ето, там където заметам, дълбочината е доста малка, около метър и половина. И има така водна растителност, която излезва над повърхността на водата. Точно там беше и калвайнто, което преди малко успях само да поведа рибата, шляпна един път и се откачи. Опа! Този път успях да изложа рибата. Малко щукле, но и щукле. Опаленка. Ето един малък пайк. Малък пайк, 50 на сантиметра. Ето че отново тук, на 2 метра, където хванах първата щука, улових още една. Хубав завърчик на деня ще се получи. Да, хубава риба. Хубава риба отново. Ето, като я хванат щуравите, започва да се дърпа. Даже малко, мисля, че е по-голямо от първата. И ето, отново, как ултралайта спасява деня с две хубави щуки.
Сега, аз тази не съм извадил си още, де? Но съм важното, че хваната. Право в кепа. Окей, сега ще пусна, де. Време е вече да освободи рибката. Штукът много добре се е закачила. Просто куките не прощават ВМЦ крок. А така... Ето. За пореден път се вижда как се ловят штуки с ултралайт. Сега малко ще ми трудно да измеря рибката тук. Така като гледам е над 80 см. Така. И да ви я покажа в цял ръст. Стой ли, сега ще пусна. Ето. Преди сега. Сега ще бъдеш пусната. Ето е рибок. Вижте какви красивици това е. Уникална е. Ето, тук се вижда на сонарът как се спусна и се сля с дъното. Навря се плътно долу между камъчетата. Красота! Ето какво представляват релефът тук, където хващам рибите. Дълбочината върва между 2 и 20, има прагове, малки ръбчета, камъни по дъното и съответно покрай тези места стоят и дебнат самите штуки. Ето, в момента това тук е риба легнала на дъното. Предполагам, че ще е штука. Ето, още една риба. Три пъти удра силикона съвсем леко. Цък, цък, цък. Едвам долови камаланите. Странно е тези риби да вземат по този начин, но това е положението. Тази е по-малка. Не като първите, които... Не като предишните штуки. Сега аз няма да прекалявам да я наплъвам много. Да не стават били точно на края. Но съм си стегнал аванса почти до край. Оп, ще трябва да се пусне, защото рибата като дойде до проходилката я поводява. Вижте, вижте какво се случва. Уникален кеф. Така, сега е време малко да постигна аванса. И рибата да излиза, да ви я покажа. Всъщност никак не е лошо, някъде може би към 65-70 см штукичка и даже... Опа! Е, затова съвсем скоро ще имаме втора камера на мене. Просто в момента не мога да ви покажа ни невероятни плясъци на рибата, как се извърта точно до самата проходилка. Сега ще пробвам обаче да изваря с ръка. Рибата е хубава, но... Стана шоу. Добре, ле. Опа. Ето го рибчето. Страхотна штукичка. Ето го. Дясно штукле, бе. Сега сложа лъвичката тук на сигурно място. Опа. Исках да ви покажа блек миночето, но оп, ето, то само излезе. Преди малко се беше скрил в устата на штуката. Клето.
да пускам щуклието обратно. Опа. Живо поздраво се замина. Страхотен риболов си получи, просто вече. Въдицата, която използвам по време на днескашният риболов е ето тази, на марката Tywalk. Моделът е MicroGamer S64UL. 6,4 фута, ultralight въдичка, с акция до 12 грама. Има много хубава чувствителност. Аз реално ние си я ползвам за универсална. Лова с нея пастърви по перия. По-малки костурчета, микрокостурчета с джиг главички от порядъка на грам 2, докакто виждате щуки с трофейни размери. Въдицата е много пъргава, много чувствителна и реално когато се използва с тънки влакна, чувствителността е брутална дори при използването на най-малките грамажи. Другото, което е, тук долната част, втората бланка, има много як гръбнак. Това позволява да се борят големи риби, като тези щуки, които виждате. Освен че и да се борят, а и риболовецът да има контрол над риби с подобни размери. Ето, че дойде и краят на днескашният риболов. Преди да дойда, нарочно не бях гледал как е графиката на налягането. Може би вече съм ви дотегнал с налягането, но това е, фактите говорят. Както казах, днеска през деня времето беше слънчево. Около обед взе да се заобучава и дух силен вятър. Времето още от нощеска се разваля. Налягането пада надолу, това натиска рибите плътно в дъното и няма как просто да са активни и да се качват по-нависоко, да вземат големи примамки. Оказва се, че тук заливът, който е зад мене, където хванах първата риба, е реално където след това хванах още две риби и имах някои изтървани. Каваните бяха концентрирани в една зона така около 50-60 метра като широчина и стотина като дължина. Това го забелязах на сонара и ми се изясни защо. Забелязах на сонара, че точно в този участък дъното е малко по-разчупено. Навсякъде тук е равно между 2-2,5 метър и половина, но е типсия, дъното е меко. А точно в този участък е каменисто, с малко повече разчупен релеф и съответно това са места, на които щуките се укриват. Да. Може би, ако бях останал по тези места, да не обикалям тук в региона, рибите като краен улов щяха да са повече на брой, но целта на излета не беше да се намерят риби на едно място и да се ловят, а да се опознае регионът. Не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете камбанката до subscribe бутона. Така ще получавате известия, когато качвам нови риболовни видеа. А сега вече е наистина време да излизам, защото тук приближих брега и комарите веднага ме погнаха. Охапаха ме няколко, накичиха се около камерата, мислех да им направя снимка, но бързо отлетяха, просто там няма жива плът. Чао от мен и ще се видим в следващото видео.